да обявим, че ще внесем искане до Конституционния съд, с което да оспорим обнародвания във вторник законопроект, приет от мнозинството от ГЕРБ, Ново начало, БСП и Има такъв народ, с което се промени начина на избор на председателя на ДАНС. След като беше обнародван, това отвори възможността за тъй конституционна процедура. Ние от ВЪЗРАЖДАНЕ изготвихме едно подробно мотивирано искане до Конституционния съд. Събрахме подписи от парламентарната група на Величие. В момента очакваме да получим отговор от ППДБ и от МЕЧ, дали те ще се подпишат, тъй като знаете, за внасяне на искане до Конституционния съд са необходими 48 броя подписи. Ние имаме до момента събрани общо 43. В момента, в който получим подписи от някоя от тези две парламентарни групи, веднага ще внесем искането до Конституционния съд. Както обявихме и по предходните две точки, които в момента се разглеждат и бяха приети, идентичните законопроекти за промяна на избора на ръководството и на ДАР, и на ДАТО, ние ще, след като бъдат обнародвани, ще внесем и нарочни конституционни искания до Конституционния съд, с които те да бъдат обявени за противоконституционни тези два законопроекта. Най-вероятно същото ще направим и с правилата, процедурните правила за избор на председател на ДАНС, които в момента ще се гласуват. Чувате звънеца, тъй като считаме, че те също нарушават принципите в Конституцията за разделението на властите и за ролята на президентската институция като балансьор между тези три власти. На следващо място виждате, че те ще се провеждат не в ресорната комисия, макар че в момента Златан Златанов, който е председател на Комисията за контрол на службите, го предложи от парламентарната трибуна. Това най-вероятно няма да бъде прието. Процедурите ще се провеждат в Комисията по вътрешна сигурност и обществен ред, която е доминирана от ГЕРБ и Ново начало. Ние сме против това и за това ще предприемем съответните конституционно гарантирани действия. Как ви обаче ППДБ точно за такава инициатива след записите, в които те искаха да овладяват разни служби, комисии и така нататък? Нашите избиратели и симпатизанти очакват от нас ние да внесем конституционно искане. За да го направим, са нужни 48 подписа. Ще търсим от всички партии, които се определят като опозиционни в това Народно събрание, необходимите ни още 5 подписа. Други въпроси? Вели избора на шеф на ДАНС, ако бъде внесено в Народно събрание? За съжаление, Конституцията не позволява спиране на съответни процедури, когато е внесено подобно искане, но все пак ние ще го внесем, стига да съберем подписите. Не за първи път се е оказало подобно нещо. Помните ако не може паметта на КЕВР председателя беше. Така че имам подобни случаи. За съжаление, парламента понякога нарушава Конституцията.